Ще стигнем до там, вероятно, до униатите, че му писали, че ако българите получат патриарх, т.е. така се казва католически или униатски епископ, 5 милиона българи щяли да станат католици в рамките на 6 месеца. При което папския резидент отговаря много твърдо и ясно, въпреки цялото си уважение към Светия Отец. Да, ваше Светейшество, като им дадем вместо архиепископ патриарх, вероятно ще имаме 5 милиона католици след 6 месеца. Лошото е, ваше Светейшество, че след още 6 месеца няма да имаме нито един. И оттам следва, пише той, това пише, разберете, ваше Светейшество. Това движение не е църковно движение. То само по цвят, по окраска е църковно. Това е политическо движение. Дейците на това движение, страшни думи, не вярват във възкресението на Христос. Те вярват във възкресението на България и затова е цялата тази работа. Може ли да се каже така ясно и твърдо, че това не е църковно, а политическо движение? Според мен е едното и другото, но вие сте специалиста, вие ще кажете. Защо избухва това движение за независима българска църква? Има Вселенска патриаршия, вярно, ние сме под нейната власт, но, както виждате, има и българи епископи дори по време на Вселенската патриаршия. Софрон Врачански, тук още цитиран, да, всъщност е епископ в началото на 20-те години, нали? Не само той. Когато църковното движение не е още почнало, има и други, доколкото знам. Да. Българи епископи, има свещеници българи. Ето, свещениците в български мисли си българи, други няма. Гръцки свещеници няма. Казаното от папския разузнавач, така да се каже, до някъде отговаря на истината. Защото църковно-националната борба по своята същност е мирен етап в българската национална революция. Казвам мирен, защото тя е законно движение, не е преследвана от османската власт. Тя дори му се радва, мисля, че от християните се карат, разделя и владай. Това е в основата на всяка империя. Ще стигнем до самата Великденска акция, когато, научавайки за извършеното, турските министри посрещнали веста с усмивка на лица, вместо да порицаят българските представители, които отишли да връчат едно изложение по самата акция. Но нека се върна в началото. От кога започва фактически тази борба и какво представлява? Тази борба започва, няма конкретна дата, но се смята, че е някъде началото на 20-те години на 19-ти век. Врачанската. Тоест, същинското възраждане и започва най-вече от Враца, след това Скопие. Се прехвърля Скопие, когато вече участва и Търново, тогава тя става общо народна акция. Стремежът на Цариградската патриаршия и на гърците да възстановят старата Византийска империя, да възстановят на базата върху българите християни тяхната мегали идея, фактически събужда поробените българи към действия. И църковно-националната борба, както казах, протича на два големи етапа. Първият е за изхвърлянето на гръцки език от богослужението, а вторият е за изпъждането на гръцките митрополити и заменянето им с български. Първият етап, който особено е ярък до Кримската война, до 1253 година, се характеризира с това, че в него участва фактически цялото българско християнско население. Без оглед на възраст и на класова същност. Тоест, в него участват дори и самите ученици. И аз имам едно изследване за участие на учениците в църковно-националната борба и се оказва, че това са най-дейните хора в църковно-националната борба, защото те нямат задръжки. Те не се страхуват. Но човек... Те влизат в нощно време в храма, обират гръцките книги, изнасят ги с чувал и ги изгарят. Или пък правят друго нещо. Хващат гръцки богослужебни книги и през 10 страници откъсват по един лист. И когато дойде да служи гръцкият владика, се вижда в чудо. Защото той очаква, че книгата е наред, пък се оказва, че липсват цели страници и така нататък. Малко след това, вандалско е това, какво да се прави? Вандалско е, както ще видим, и вандалска, има и голяма вандалщина в самият акт от 3 април, т.е. Великденската акция.
Също така учениците не се страхуват да разбият вратите на дадена метрополия. Характерен е случаят в Русе, където група ученици се събират и в отсъствието на епископа, защото по това време Русе или Червен е епископство, подчинено на Търновския митрополит. Те в рамките на няколко часа, започвайки от покрива, пръсват цялата сграда на метрополията. Разпокриват я, разбиват я и турската полиция стои и гледа, а майките на учениците също са направили кордон около самата метрополия и вардят своите деца да не би турската полиция да се нахвърли да ги бие. Така че в тази църковна... А някой сега упреква съвременните ученици в агресивност и вандализъм. Те разглобили цяла метрополия. Шегувам се, разбира се. Това е било за благородна цяло. Това са го направили, деца казва, и те били поощрени. И аз както го изтъквам, че те нямали задръжки и са били едни от най-дейния фактор в българското възрожденско общество. Но вече на вторият етап изгонването на гръцките патриаршески митрополити обхваща по-големите епархии. А защо се е стигнало до там? Имахме един спор тук преди няколко дни с една гръцка колежка, която не беше наясно с тази част от църковно-националната ни борба. Става дума за асистент професор доктор Елена Иконово, която преди няколко дена беше мой гост. И като й обясних, че просто по това време, т.е. през 50-те години на 19 век, цариградската гръцка патриаршия просто сякаш на сила, на инат, е пращала за митрополити гърци в българските епархии хора морално разложени, корумпирани. И нека да вземем два конкретни примера, наречени от българския народ дели, т.е. луди. Луди. Дели Матей Самоковски и дели Панарет Търнов. Търнов. Дели Матей Самоковския митрополит е пет пъти гонен от епархията и то успешно. Обаче, понеже брат му бил велик логодет, той е главен преводач в цариградската патриаршия, той бил отново връщан обратно. А Панарет ли беше, малко сме го поудавили в Търново? Или предишния Иларион? Панарет, преди да стане митрополит, е бил пехлеванин. Борец из Малазия, където се е борел, намазан си обилно с олио, печелял победите, трупал пари и с тези пари отишъл и купил поста за Търновски митрополит. Търновска епархия е била една от най-големите. Тя е обхващала почти цяла Северна България, а на юг е обхващала Новозагорско, Казанлъшко и стигала чак до река Марица. Този дели Панарет бил голям пияница и развратник. След свършване на църковна служба е затварял църквата и карал свещениците да лазят по пода на колене и на лакте и той ги яздал като коне. А дели Матей Самоковския е бил такъв голям развратник, че най-сетне починал на 14 май 1864 година от срамната болест сифилис. Ето какви митрополити са били пращани и защо българите възстанали срещу тях да ги изгонват от епархиите. Защото те със своето държание, със своето поведение не са допринесли нищо полезно. Напротив, те са обикаляли непрекъснато епархията да събират владичина и да, то повторно или в троен размер и така нататък. Със себе са се водили своите брикчии, помощници, метреси и така нататък. И е било въобще една жалка картина. И затова именно българите водят с такава страст, такава стръв църковно-националната борба, подкрепени и невъзпирани от самото турско правителство. Преломен момент в църковно-националната борба е фактически приключването на Кримската война и сключването на Парижкия мирен договор, когато под давление на великите сили Турция е принудена да издаде вторият реформен акт след Хати Шерифа, така нареченият Хати Хомаил. С този реформен акт те осигурявали или давали права на християнското население, което се намирало в пределите на Османската империя. На базата на този реформен акт българите фактически
подели на ново църковно националната борба, като този път